Мислите ли, че пръстенът, който носите, е просто украшение? Че е случайно, че понякога купувате пръстен за един пръст, но той става на друг? Че няма значение на коя ръка носите своя пръстен? Грешите. Изключително важно е да знаете на кой пръст носите своите пръстени, защото те могат да помогнат или навредят на вашите желания. Останете с нас и ще разберете как да използвате своите пръстени като енергиен проводник, свързан с магията и хиромантията. Кой пръстен избирате, на коя ръка го слагате и дори какъв камък носите. Всичко това привлича различни сили в живота ви. Хайде да започваме. Много е важно да знаем на коя ръка и на кой пръст да носим пръстен, за да привличаме или отблъскваме енергии. Нека започнем с значението на ръцете. Това, че те са енергийни центрове, отдавна се знае и се използва в източната медицина. Изборът на ръка е важен, защото всяка от тях има различна енергийна роля. Дясната ни ръка е активна, излъчваща енергия навън, свързана с действие, защита и контрол. Лявата ни ръка е пасивна, приемаща енергия, свързана с интуиция, вътрешен свят и духовност. Какво обаче става, ако сте левичар? При левичарите ролите на ръцете могат да се обърнат. Лявата ръка става активната, а дясната приемащата. Това означава, че пръстен, носен на лявата ръка, ще има по-силен активиращ ефект, отколкото при десничарите. Колко от гледащите това видео сте левичари, ще се радваме да коментирате. И сега да разберем значението на различните пръсти и каква енергия привличат или отблъскват. Палецът е воля и независимост. Той носи енергията на Марс. Носете пръстен на него за победа, енергия и бързо развитие на даден проект. Ако обаче искате освобождаване от ограничения, зависимости и лоши ситуации, носете пръстена на лявата ръка. Ние ще се радваме да натиснете лайк, независимо с коя ръка ще го направите. Показалецът е енергията на Юпитер. Той носи успехи и самочувствие. Ако носите пръстен на показалеца на дясната ръка, ще привлечете увереност, успех и авторитет. На лявата вашият пръстен ще отблъсква страхове и несигурност и ще помогне да се освободите от лоши спомени. Среден пръст означава съдба, мъдрост и баланс, понеже е посветен на Сатурн. С пръстен на дясната ръка ще засилите чувството за отговорност и ще повлияете уроците, които ви носи кармата. Носен на лява ръка, пръстена ще ви помага за намиране на вътрешен мир и баланс и изучаване на вашите възможности. Безименен пръст. Не случайно носим брачна халка на него. Той е под влиянието на Венера и носи любов и творчество. С пръстен на дясната ръка ще привлечете романтиката и творчеството. Преместете пръстена на лявата ръка, ако искате емоционално освобождаване и приключване на минали връзки. И стигаме до котрето. Пръстът под влиянието на Меркурий, който помага в комуникацията и интуицията. Носете пръстен на дясната ръка за успех в търговията и известност. Там той подобрява комуникационните умения и носи късмет. Ако обаче гадаете, носете го на лявата ръка, където ще подсилва интуицията и способността да разбирате скритите истини. Освен избора на ръка и пръст, символът и камъкът на пръстена също играят роля. Ако имате тотемно животно или вярвате в символ като синьото око или детелината, може да носите пръстен с тези символи. Черните камъни като обсидиан, опушен кварц, оникс и черен турмалин пазят от енергийни атаки. Камъните като аметист, флуорит, лазурит и планински кристал подсилват интуицията и ни носят късмет. Камъните рубин, карнеол и гранат ни дават страст и жизненост. Повече за значението на всички отделни камъни ще научите в нашият канал и за това е добре да се абонирате и да натиснете магическата камбанка, за да получавате известия за новите ни клипове. След като знаете това, избирайте пръстените си не само като украшения, а като символи на вашите намерения. И не носете много пръстени на една и съща ръка, за да не обърквате енергията си. Ще се радваме, ако информацията ни е била полезна за вас. Довиждане и не забравяйте, че само от вас зависи да направите от живота си магия.